Къде ще пиеме? Къде ще купонясваме? За кой да гласуваме ли? Не знам, питайте ги там. Кой ще дава повече пари, тогава сигурно за тях ще гласува. Винаги е ли така? Не е било винаги така. Ама има ли ги такива работи? Никога не е имало. Добре дошъл в държавата на панелките, престрелките, сделките, дилърите с дволевките. Тук всичките като две капки вода са. Който не му понася, запалва се, се възнася. Зареден като гън с турбата, с чела ми без професия. Заблуден съм за някой, за други просто следствие. От годините на промените и четирите различни вида кръв течаща във вените ми. Всички правят се на лоши, всеки втори иска да те троши. Куката пощи пакети по пости, а пошли девойките питат за още. И ако за теб вер това звучи познато, то е, щото сме расли в едно и също блато. Въпреки всичко не се спичаме, много обичаме да се различаме. Тичаме всеки ден с ден различен е. И кът сме най-зле, и така да сме. И кът сме най-зле, и така да сме. Въпреки всичко не се спичаме, много обичаме да се различаме. Тичаме всеки ден с ден различен е. И кът сме най-зле, и така да сме. И кът сме най-зле, и така да сме. И аз като килата искам Варна да е кът Хавай. Марихуаната легална, пътя да не знае. Октай да се беше справил с атентата и правителство Кует да изкара 2 подред мандата. Не съм от днешната, а вечната младеж. Не съм и този, който лесно ще го спреш. Аз съм момчето, което живее до морето. Пали масето от слънцето и го боли парчето. Думи наредени в помнител заредени, ще възстрелям без проблеми. Пригответе се на смени като топчета за тени. Ще въпукам на земята, даже без да се напълвам и разцепвам пред винята. Рататата, продължавам нататъка и ги мята. Микрофона паля в музика, оставям отпечата като купчета на руби ги нареждам врезната. Изчезвам в мъгла. Въпреки всичко не се спичаме, много обичаме да се различаме. Тичаме всеки ден с ден различен е. И кът сме най-зле, и така да сме. И кът сме най-зле, и така да сме. Въпреки всичко не се спичаме, много обичаме да се различаме. Тичаме всеки ден с ден различен е. И кът сме най-зле, и така да сме. И кът сме най-зле, и така да сме. Today we listen 1, 2, 3 voice, very difficult ice. Many years ago, my prefer to method of relationship of action European Parliament and Iran is balanced peacefully. Today we listen different story.